Така. Здравейте! Ще ви кажа как да направите една практика за успокояване на вашите емоции. Без значение какви са. За целта ще ни е нужно книжка за оцветяване. Моля ви, вие си избирате каква да е темата. Тук съм взела на детето. Сядате, цветовете ги избирате вие и просто рисувате и усещате как се чувствате. Какво усещате? Изразете всичко негативно, това, което не ви харесва, например. Докато рисувате, си казвайте това, което ви е раздразнило, например, днес. Вие сами ще си го усетите. Напишете под коментар как се чувствате.